Здрасти, гайс, мисля да не ви моря с излишна история защо и как съм роден на 30 февруари 2025 и за това искам да ви представя. То е топ 10 обиди, които да използвате през тази година. Ляко съкратено ръкъм е универсална обида, която се отнася за вече използвана жена от много мъже и вече не е годна за употреба. 9. Бъркай си в гръкляна е универсална обида, с която подтиквате човека да си бръкне дълбоко в гърлото и да се издрейфа, след което вие да се хилите като тиранозавър рекс, ха-ха-ха. 8. Сопол. Сопол е универсална обида, с която показвате надмощие над миризливото лапе. Например, ей батко, грозен си, мълчи бе, Сопол, размазан недоразмазан. 7. Керосин. Керосин е универсална обида, с която наричате избухлив човек. Например, брат, успокой се, мълчи бе, буклук, ей керосин, успокой се. 6. Етнос. Етнос е универсална обида и се използва при комуникация с човек от различна раса. Например, ей сокерса, не ти знам езика бе, етнос. 5. Допедавец. Допедавец е универсална обида за лека жена или накратко. Курва. Например, аз имам малко бройки, тихо ма допедавец всеки ден нов. 4. Слонски хобот. Слонски хобот е универсална обида за висок човек или нисък слон. Например, ей фъстък, виж къв лешник си, мълчи бе, слонски хобот, да се заклещиш някъде. 3. Грездей. Грездей е универсална обида, а бе я си го четете. Просто не се използва и искам да я популяризирам. 2. Фекъл. Това е лайно, както и да го кажете, то е това кафевичко излиза от гъза. И естествено е универсална обида. Например, баси и боклука си, ей фекъл, ще те дебна и ще ти избия зъбките. И номер 1 е барабани моля, бабалюк. Бабалюк е универсална обида, която отново ще прочете. И ако питате защо Спонж Боб се разхожда из Олд Трафорд, и всеки може да играе там, маймунката на вратата, невероятния Хари Магуайър от утре Хари Потър ще е треньор на статичните положения. И това е края на днешното видео. Всеки да се абонира, който не, главата му ще напреме на менгеме. Ще има лайв на FAC 25, ще отварям много пакети към края на януари.